Искате да смените микропревключвателя на микровълновата си печка. С тези стъпки ще я поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Клещи, нов микропревключвател и отвертка. Стъпка 1. Сварете корпуса. Разхлабете винтовете в задната част и издърпайте корпуса назад и след това го повдигнете, за да го отстраните. Стъпка 2. Разредете кондензатора. Преди да започнете ремонта, е важно първо да разреждате кондензатора. Това е така, защото той все още може да е под високо напрежение. За да направите това, използвайте парче изолиран инструмент и внимателно свържете двете връзки за напрежение на кондензатора с него. Стъпка 3. Отстранете микропревключвателя. В тази микровълнова печка микропревключвателят е фиксиран в пластмасова скоба. Първо отвийте нея. След това изключете кабелите от микропревключвателя, който искате да смените, и го извадете от пластмасовата скоба. Мястото тук често е много ограничено, затова внимавайте за остри ръбове. Стъпка 4. Поставяне на новия микропревключвател. Поставете новия микропревключвател на мястото на стария и свържете отново кабелите на правилното място. Сега завийте скобата обратно на мястото и кратко. Стъпка 5. Поставете обратно корпуса. Поставете корпуса обратно на мястото му и затегнете здраво винтовете. Сменили сте микропревключвателя и микровълновата печка е готова за използване отново.